Здравейте, аз съм Стефан и сега ще покажа един експеримент. Първо трябва да ни оцет, балон, сода, лъжица и едно празно шише. Второ ще сипем оцет в шишето. Сега ще сипем сода в балона. Покажи което той може. Кой ще бъркам после? Тихо толкова. Така. Сега сложим балона. Ще сложим балона в шишето. Върху. Спасибо.